Идвате на ротация, като тръгнат с интервалната шина, Бека излиза горе. Кристиан си е следва с него. Ищо той ме взимаше! Браво! Върни пред централен защитник да е въден. Върни я пред централен. Ай, сега ритми му е да се чуем какво ще правим това. Браво! Браво! Томе! Томе! Гони!